Хари Кришна, скъпи приятели! Благодарение на Шрила Прабхупада и нашите духовни учители. Нека да чуем един стих от Рупа Госвами, от Фадявали. Този, който се страхува от материалното съществуване, обожава ведическите писания. Други обожават заключенията на верите, а трети Махабхарата. Що се отнася до мен, аз се покланям на Махараджананда в двора, на когото пълзи абсолютната истина. И така, нека да се принесем в Вриндавана, вечната обител на Кришна, в една горичка, която се нарича Нандаван, където Нанда Махарадж отива от време на време, за да се потопи в баджан, осамотено помнене на Бога. В шастрите се описва, че той носи украшения, подобаващи на царското си положение. Той винаги носи безценен скъпоценен камък на чурбана си. Понякога е облечен с червени, а друг път с зелени дрехи и се грижи за безброй сураби крави. Красив, щедър, широкомислещ, Нанда управлява своите поданици, крави и владения, като прекрасна успокояваща луна, притежаваща великолепие и огромно богатство. Великолепие на санскрит е Дева, а огромно богатство е Васо, затова се нарича също така Васодева. Негов близък приятел е цара Вришабано, съпруг на Киртида, богинята на славата и баща на царицата, която е господарка на всички богини на щастието Шимати Радарани. Както император Юдиштира, Нанда е той покровителства изкуствата, щедро възнаграждава поетите, певците, музикантите и танцорите, които идват да различат неговите синове, близките и неговите поданици. Цар Нанда няма много време за себе си, но понякога отива в Нандаван, в тази гора, защото било тихо и спокойно. Нанда Баба бил естествено потопен в целта на живота Шри Кришна. Той считал себе си за обикновен пастир и търсил време за себепознание. Госвамите описват, че той седял в уединение, повтарял дикша мантра и медитирал върху Бог Нараяна. Веднага, щом се съсредоточавал върху Нараяна с четириръката му форма, той се превръща в неговия син Кришна и Нанда се отнася в мисли за пакостите на Кришна. Смятайки себе си за невнимателен в медитацията си, той отново се опитва да върне ума си върху Бог Нараяна, но все мислил за Кришна. Независимо от блаженството, което изпитвал, той съжалявал, че пренебрегва духовната практика, своята садана. Той си спомнил думите на Гарга Муни по време на церемонията за даване на име. О, царю, твоето дете е толкова добър, като Бог Нараяна. Нанда си помислил, що моя син е като Бог Нараяна, то ако мисля за него, е също като да мисля за Нараяна. С умиротворен ум, той се потапил дълбоко в мисли за Кришна. Потапяйки себе си в забавленията на Кришна, като дете, момче и младеж, той напълно се забравил в Кришна смаранам, помнене на Кришна. И той изоставил своята дикша мантра и се потапил в Кришна Нама Санкиртана, като възпявал Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Харе Харе. Тази Нандаван, тази горичка е идеално място за молитва и благослови за спонтанно привличане към Кришна. Така че не само формата на Нараяна, но и неговата майя, неговата илюзия няма да отклонят нашия ум. Нанда Баба е изключителен пример за нас. Недалеч се намира селце, което се нарича Бая, страх, или преведено селото на страха. Изглежда противоречиво. Във Вриндавана, която е обител на любовта и блаженството, се намира село, което се нарича страх. И то е много близко до Ямуна. Веднъж Нанда минава наблизо, за да се изкъпи в Ямуна и да прекъсне гладуването по времето на Екадаши.
11-я ден от новата и старата луна. Това място сега е известно като Нандагат. Нанда Махараджа бил той много стриктно следвал Екадаши, затова и ние следваме неговия пример. Примера на великите души. Бог Чайтанья Махапрабху също наставлява своите ученици и дори своята майка за това да следва Екадаши. Той казва на Санатана Госвами, че неследването на Екадаши означава пренебрегване на преданото служене към Кришна. Шрила Прабхупад казва, че можем да се въздържаме от зърнени храни и че най-важното е да увеличим възпяването и слушането за Кришна. На следващия ден Нанда Махараджа трябвало да прекъсне поста и да се изкъпе. Той влязъл във водите на Емуна, медитирайки върху своя Иштадев, бог на Райана. Понякога може да възникне такъв въпрос. Нанда Махараджа е баща на бога и той е в вацалия раса, в родителска връзка с бога. Как може той да медитира върху Нараяна? Йога Майя обаче покрива съзнанието на предания и той мисли за Бога като за свой син. Нанда Махараджа бил в транс. Той помнил Бога. Той бил в пълно самади. В този момент един слуга на Варуна забелязал, че Нанда Махараджа е влязъл в реката малко по-рано в неблагоприятното време. За това оскърбление той отвлекал Нанда Махарадж и го отвел при Варуна. Казва се, че този слуга бил демоничен и постъпил неправилно по две причини. Първо, той не успял да разпознае един вайшнава. Вайшнавите винаги трябва да бъдат почитани, особено когато става въпрос за такъв калибър вайшнави като Нанда Махарадж. И второ, той не разбрал, че прекъсването на Екадаши е над всички други критерии. Когато Варуна научил, че слугата му е арестувал Нанда Махарадж, си казал: «О, не, това е бащата на Кришна». Той много се оплашил. Той знал, че Кришна няма да търпи отвличането на баща си. Нанда Баба бил в пълно самади и той не знал какво става. Варуна отвел Нанда Баба в едно небесно ложе, украсено с скъпоценни камъни. Варуна отишъл до входа на царството си, знаейки, че много скоро Кришна ще дойде. През това време в Нандаграм, домът на Нанда Махарадж, приятелите и слугите чакали Нанда Баба да се върне и те много се притеснили. Те тръгнали да го търсят по брега на реката и дори в гората и след като се отчаяли, взели да се молят за помощта на Кришна. По това време Кришна спял върху цветно ложе. Той станал, взел Баларам със себе си и се затичали към брега на реката, където стояли всички министри и слуги напълно отчаяни. Какво се случи на Нанда Баба? Кришна взел нещата в свои ръце и се обърнал към Баларам. Братко, погрижи се за майките ни и другите, а аз ще потърся баща ми. Той предположил, че понеже Нанда Баба се къпил, сигурно е в реката. Той се привързал дотето, както в забавлението с змията Калия, скочил в реката и заплувал към обителта на Варуна. Новината за изчезването на Нанда Баба се разпространила мълниеносно и всички жители на Вриндавана изтичали към реката заедно с майка Ешода и Рухини. Когато Рухини, майката на Баларам, видяла сина си, тя го попитала: «Къде е твой по-малък брат?» Баларам отвърнала спокойно: «Мата, Кришна отиде да спаси баща си. Ще се върне скоро и ще направи всичко много добре. Всички ще бъдем много щастливи». Но Рухини много се разсърдила на сина си, понеже едно от служенията на Баларам е да защитава Кришна. Той е по-големия брат и се нарича Далджи. Рухини защитила своят син Баларам. Това, разбира се, може да го прави само неговата майка и някои от неговите приятели. «Как може да допуснеш Кришна да отиде сам? Той е едно малко момченце!» Майка Ешода се затичала към реката, за да се хвърли в нея и да търси Кришна. Четирима силни пастири я спрели. «Не, не, много е опасно!» Тя крещяла: «Моят Кришна! Моят Кришна!» Наблюдавайки всичко това, Враджабасите били шокирани. Те си говорили: «Ние будни ли сме
или това е кошмар? Дишаме ли или сме загубили съзнание? Кришна, къде си? Кришна, къде си? Не само враджабасите, кравите, елените, пауните, всички търсили Кришна. Най-тежко обаче преживявали гопите. Когато Кришна влязал под водата, те не можели да гледат, не можели да слушат, не можели да говорят. Една по една те припадали. Една, втора, трета. А какво се случило по-нататък, ще научим в следващата ни среща. И нека да завършим с стих от Шрила Рупа Госвами, отново от Падявали. Аз отдавам моите смирени почитания на Нанда Махарадж. Неговите украшения са червени като бандука цвете. Неговото лице е красиво. Неговата пълничка форма е с златен свят като сандалова паста. Очите му са омаяни от гледката на Бог Мукунда. Шрила Рупа Госвами ки джай. Шри Кришна ки джай, Шрила Прабхупад ки джай, Гаура Премананде, Хари Хари Бол.